Забележително е, че на фона на всеобщата разруха и след смъртта на повечето протагонисти в тази история – Илия Павлов, Луканов, Дойнов, Максуел, тъкмо тези древни соцпредприятия продължават да съществуват. И макар рядко медийното внимание да се насочва към тях, ролята им изобщо не е маргинална. Даже напротив, доста централна е. Причината за това е, че тези предприятия, бидейки де-факто самата държава, бяха и все още са двигател на несъстоятелността и то все в името на свободния пазар, частната инициатива и прогреса. Райна Маркова. Лейк е връчил копия от информации, предадени на българска страна от посолството на САЩ относно чужденци, пребиваващи в България и занимаващи се с контрабанда на наркотици през 1975, 1976 и 1978 година и е заявил, че тези информации опровергавали нашите твърдения, че американците не били съобщавали никакви конкретни данни. Той е заявил, че е видно, че България вече в продължение на години най-малкото толерира известни международни контрабандисти, част от които били свързани по един или друг начин с българското държавно предприятие Кинтекс. Лейк също е казал, че участието на Кинтекс и на свързани с него чужденци в международната контрабанда на наркотици и оръжие не подлежи на съмнение. За това участие имало вече много доказателства. Доказано било, че Кинтекс снабдява с оръжие много терористични движения, включително и в съседна Турция. На въпроса защо това не се твърди от турската страна, а от американското наблюдение, Лейк е казал, че не знаел дали турците не са го поставяли или защо не го поставят, но това било доказано и е известно и на турското правителство. Съдържанието на пратката беше представено като 495 чувала вулкан фибър от азбест или азбестови влакна F-28 с обща тежест от 14 845 кг. За намиращата се при фирмата СТС пратка товарителница СМР беше уведомена фирмата Деспред в София. Получателят трябваше да бъде фирмата Изолер ен Ондерхунсбе Дриев ХИВ Восенхол Страат 9 в Хюйберген, Холандия, която не съществува съгласно съобщението на Холандската митническа контролна служба. В действителност в камиона с ремаркето се намираше освен известно количество от азбестови влакна в чували, почти със сигурност може да се каже, около 8 милиона и 500 хиляди къса цигари, които бяха предназначени за някоя все още неизвестна организация получател, по всяка вероятност намираща се в Испания. Фактически в товарния камион се намираха освен 203 чувала поливенил хлорид и 8 милиона 460 хиляди къса цигари от марка Уинстън, които бяха предназначени за една все още неизвестна организация получател, намираща се по всяка вероятност в Испания. Непосредствено след влизането му във Франция заедно с този товарен камион, вторият транспортьор бил заловен от френските митнически власти на 21.4.1982 година и е предаден на следствените органи във Франция. Цигарите са били конфискувани. Издирването във Франция се е водело от прокуратурата в Байон, Трибунал де Гранда инстанция Авен де ла Легион Чек 64109 Байон. Приложения се изпращат копия на 6 използвани в Австрия тир карнетки.
Евентуално провеждане на семинара в България ще бъде от безспорна полза. На първо място такова международно мероприятие, доказано от досегашната практика, има политико-пропагандно значение. При завършване на срещите се организират пресконференции, на които наред с общите професионални разследвания и становища се правят и позитивни изказвания и оценки за българския принос в борбата срещу контрабандата с наркотици и международното сътрудничество в тази област. Такива оценки са перманентно необходими не само за митническата ни служба, но и в държавен план. Те спомогнаха за разобличаването на антибългарската кампания по обвиняването ни в участие в международния незаконен трафик с оръжие и наркотици. Второ, такива срещи са и непринудена пропаганда на нашата страна, история, култура, достижения и то сред авторитетни представители на чуждестранни администрации. И трето, в тях участват представители и на митниците в България, което позволява непосредствена професионална квалификация. Не без значение са и валутните постъпления, тъй като участниците са на собствена издръжка. При тази обстановка явно е необходимо по-активно участие в предстоящата сесия на комитета. Подготвя се озвучаването на английски. Английски и френски са официалните езици в Съвета за митническото сътрудничество. На изготвения през миналата година 60-минутен филм за дейността на българските митници в борбата срещу контрабандата с наркотици и международното сътрудничество в тази област. За прожектирането на филма имаме предварителното съгласие на господин Гочлих. Прожектирането на филма не само ще припомни за дългогодишния български принос, а ще бъде и пропаганда на България. Наред с заседанията и граничните митници са показани и български курорти и някои други забележителности. Финансовите разходи са минимални и то в лева. Настоящето предстои да бъде архивирано. То е критична зона, територия на договаряне, оспорване и предоговаряне. Археографският артефакт е своего рода негатив на историческото, който предстои да бъде проявен или безвъзвратно отпаднал в оставени без памет купчини. Под формата на разхвърляни следи и в най-добрия случай серия от образи и думи през годините започва настоящата архивна треска. От срещата могат да се направят следните изводи. 1. Потвърждава се, че опцията за обвинение на България в съпричастие в контрабандата на наркотици и оръжие не е кампанийна, а стратегическа. Тя се разширява и е включването на въпросите за износа на амфетаминосъдържащи лекарства. 2. Вече може със сигурност да се твърди, че зад обвиненията срещу България по линия на специализираните органи на ООН за наркотиците стоят САЩ. 3. От информациите и въпросите е видно, че американците имат достоверни сведения за някои дейности на Кинтекс. Това е заявил и Лейк, като е казал, че техните достоверни източници са партньори на Кинтекс, чието имена все още не желаят да обявяват. 4. Независимо от твърдите позиции на американците от детайлния анализ на срещата, би могло да се допусне, че евентуално смекчаване на обвиненията може да се очаква чрез продължаване на диалога и при известно замразяване на лицата и транспортните средства, станали известни на американците. 5. Въпросът за амфетаминосъдържащите медикаменти следва срочно и принципно да се уреди, за да не се дава възможност на САЩ да го използва като аргумент срещу нашата страна и то в ООН. България е и ще продължава да бъде един от главните транзитни пътища за незаконния трафик на наркотици. Същевременно в някои социалистически страни бяха обективно отчетени негативните тенденции в състоянието на наркоманията. Възможно е и да се касае във връзка с гласността за публикуване на известни и преди данни. Така или иначе, имаме по-лоша картина, отколкото преди 1-2 години. Това налага преди